момичета ги качваме във Фейсбук. Аз казвам, Ивайло, това е моята група, какво ще ги снимаме? Оня също трътка. А да, Марти, аз го такох. Ей го и малкият дел, Ивайло. Така и Веско е там с крилото. Сега, що казвам, ей ги момичетата тука. И така, и ще ги кажем ли, бе? О, коца! Да, знам, мам. Вижте каква е лоша. Я да се направи така. Дай! Ебеме. Имаш ли приблизителна камера? Не. Да. Чакай его! Ей така! Не, снимай камерата. Снимай. Да, снимай. Стига толкова. Те са довиждане, те са дресли. Чао. То натисни тука.